Напоследък ми е трудно да си контролирам нервите. Хора, спирам да мълча. Така се казва видеото. Днес ще споделя моят истински характер. Много хора ме хейтат в YouTube. И искам да кажа моята истина. Аз напоследък почнах да ми е трудно да си контролирам нервите. Аз мисля, напоследък чувствата ми за хумор, чувствата ми за радост, чувствата ми за нервност. В принцип, при всеки човек трябва чувствата за радост да са по-силни. При мен е обратното. При мен радостта е вътре в душата. А ядосаността е извън сърцето. Всичко, което вие говорите, мечтаете и избирате и вие решавате, вашето сърце избира и вие всяка постъпка, която направите, ви води към различни пътища в живота. Всеки човек си решава как да живее, какви постъпки да направи и така. Затова това видео се казва "Ти избираш". Така се казва видеото. Надявам се, абонирайте за канала с камбанката, оставете лайк. Нека стигнем 10 000 лайка. И така. Всеки човек избира своят път. Например, или избираш да тръгнеш натам или натам. Животът да отвежда навсякъде из света. Ти решаваш какво направиш. Господ отгоре не винаги дава късметът. Така че, затова се казва клипчето така, ти избираш. Надявам се да ви харесало. И така, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало видеото. И чао, до нови срещи!